Добро утро отново. За пореден път говорим за анорексията, болестта на ума, който заповядва на тялото да не се храни. С една майка на момиче с анорексия. Добро утро на Людмила Людмилова. Добре дошла. Добро утро. Людмила е учител и директор на професионалната гимназия по икономика в Дряново, както и майка на момиче с анорексия. Момиче, наречено Яна в нейната книга «Болестта на пеперудата». На колко години е Яна сега? В момента Яна е на 20 години. И е здрава. Здрава. А кога разбрахте, че има хранително разстройство? Ами, може би, когато беше в 8-ми клас, след една поредица от диети, вече видях, че в някакъв момент нещата излязоха от контрол. И всъщност това не беше диета, беше станало начин на живот, мания, стигаща до перверзност и тогава вече всъщност... Каква перверзност? Какво се изразява тази перверзност? Ами, в какво се изразява? В такава стриктност и педантичност във всичко. В нейното хранене, в храненето на останалите, дори домашните любимци трябваше да се хранят по начина, по който смята тя, че трябва да бъде. Тя определяла как да се храни семейството, как да се храните да. Вие. Особено аз, нали? Тя имаше някаква странна връзка с мен, някакво... Тя просто беше сляла с мен, нали? Това, което правеше, тя трябваше да го правя и аз. Просто... Вие сте учител, имате непрекъснат контакт с деца, деца на нейната възраст и защо деца на всякаква възраст. Защо смятате, че тези деца стигат до там, стигат до този начин на мислене и до това отношение към храната? Най-вече момичетата. Ами да, най-вече момичетата, защото децата в училище са много жестоки. Значи може да си много умен, може да си много талантлив, но щом си дебел, ти не си човек. А Яна беше едно пълно дете. Но беше пълна и оттам нататък, нали, никой не я харесваше, всички отхвърляха. И това е една от причините, нали, обществото, натиска на обществото, да. И от друга страна семейството. Значи много е важно какви са взаимоотношенията в семейството между родителите, децата. Просто децата виждат всичко фалшиво и това не им харесва. Не им харесва да ни виждат в тези наши фалшиви роли. Това ги запътва към някакви отговори, които вероятно те не могат да си дадат и... И автоагресията се включва. Да. Какво е да живееш с анорексията, освен че тя добива мания за свръхконтрол на това, с какво се хранят всички около нея? Какво се изразяваше болестта ѝ? Как минаваха дните ви в най-активния период на борба с болестта? Да, ами как минаваха дните ни... Значи постоянно готвехме, мислехме какво ще бъде следващото меню и тя спортуваше, разбира се, нали, до тогава, до когато можеше да спортува, защото вече в някакъв момент като толкова много отслабна, не можеше да спортува, но значи, много силна физическа активност и готвене. Тя постоянно се информираше от различни сайтове за рецепти, за диети и постоянно беше от една диета в друга. Тоест, манията по здравословно хранене и спорт постепенно се превърна в изобщо отказване от храненето. Да, отказване от храненето, да. В някакъв момент вече, когато тя види, че диетите не действат, нали, не стават това, което тя иска, защото тя, нали, просто тя в някакъв момент отхвърли всичко и тя сама се правеше диети, режими и... И си поставяше все по-високи цели. И си поставяше все по-високи, да, зверски цели, да, да. Как реагирахте вие? Ами как реагирах? Аз отначало всъщност не знаех какво става. Просто я подкрепях, защото тя искаше да отслабва и я насърчавах. Защото отначало, нали, това беше хубаво, тя ставаше хубава. Но в някакъв момент вече видях как веселото дете си отиде. Тя стана замислена, тъжна. И слабееща. И слабееща, да. Вашата дъщеря е лъшкиня, не е яла от месеци, това са ви казали. Лъшкини ли са тези момичета? Да, лъжки не са, защото всички близки искат да ги накарат да ядат. А пък това не е начина, нали, яш. Значи тя ужасно се ожесточаваше срещу всички, които казваха да яде, нали. Особено вече, когато беше отслабнала и беше болна, когато дойдеха бабите и казваха, ти ядеш ли яш? Нали, тя умираш от това въпрос, нали, ти яш, яла ли си? Защото тя искаше да прави това, което иска. Тя и се страхуваше да ни напълнее. Проблема беше, че тя не можеше да намери баланса, нали, аз го казвам в книгата. Тя казваше, аз или съм склонна да се тъпча да ям много, или пък да гладувам. Научи ме как да ям, нали.
Тя е търсила помощ от, да, от вас все пак. Да. Цитирам, всички ядяха ли ядяха. Сякаш бяха поставени, за да ми натякват факта, че ядат. Дъвчеха, мляскаха, кривяха лицата си в грозни физиономии. Храната ме потиска, караме да се чувствам уязвима. Разваля баланса ми. Това е всъщност част от нейния начин на мислене, нейната философия, да, което вие описвате в книгата. Тя в един момент ви е казвала да не й вярвате. Казвала ви е да я придружавате, молила ви е да я придружавате в туалетната, защото се страхувала, че анорексията ще се превърне в булимия. Да. Тоест ще повръща това, което е приемала. Защо това отношение към храната? Всъщност храната е враг за тях и всъщност това са хората. Тези анорексици и болните от подобни заболявания, хранителни разстройства, живеят с чувството, че са неприети от хората. Те може би, вероятно, наистина са неприети, но те постоянно се борят за одобрението на хората и всъщност храната е враг, нали, както и хората. Значи, ние се бяхме осамотили, не хорехме никъде, никой не идваше, нали, защото трябваше да ядем, трябваше да готвим или пък ако отидем някъде, пак трябваше да се храним. Изобщо по всякакъв начин, нали, трябваше да избягваме храната. И хората избягвахме всъщност. Тя избягваше хората. Анорексията е вид самоунищожение. Имат ли воля за живот болните? Тук пак чета нещо написано от нея. Искам да се обичам и да се приемам. Искам да се оценявам по достоинство. Искам мозъкът ми да се успокои. Искам да изчисти съзнанието си. Да се освободи от страховете си. Да ценя тялото си. Искам психиката ми да укрепне. Да живея истински. Това ли е начина в същото време, другата крайност? Стремежа към живот има ли го? Или просто е на хартия? Ами в някакъв момент наистина го има. В този момент, в който, както каза тя веднъж, усетих как ми се обърна съзнанието, защото наистина разбрах, че умирам и много се изплаших. Значи, смелостта и вероятно стигна наистина до момента, в който тя разбра, че умира, когато всички органи отказаха, сърце, бъбреци и вече хорехме, нали, от кабинет на кабинет и нищо не помагаше. И в някакъв момент решихме, че всъщност душата е нещо, което трябва да лекуваме, нали, не стомаха. И как? Как успяхте? Как успяхме, къде ли не отидохме, при всякакви психотерапевти, специалисти по хранене, четохме и цялото семейство всъщност се обучавахме, четяхме книги. Тя има брат, Яна? Не? Тя има брат, да. И на него определяла, разбирам от книгата. Да, на него, нали. Всъщност, когато започнахме диетата в началото, бяхме аз, тя и брат и тримата, да се борим с килограмите, но аз и брат ми, и брат и стигнахме, нали, до момента, в който разбрахме, че ние сме, нали, до тук, особено брат и каза, край, нали, аз само до тук и излизам, вие продължавайте. Той толкова беше също вече отслабнал. Да, тя контролираше, нали, какво да се яде, кога да се яде, в колко часа, как, по колко. Няма лечение за тази болест в България, това са ви казали, да, също лекарите. И наистина, наскоро говорихме тук в студиото с Явора Стоилова, майка на Василия, която загуби своята дъщеря. Да. Вие обаче спокойна ли сте сега? Смятате ли, че битката е приключила и... Битката не е приключила и тя никога няма да приключи за нея, но съм спокойна, защото мисля, че след толкова години тя научи много неща. И виждайки я днес, наистина съм спокойна. Разбира се, винаги ще бъда тъжна, защото тя е страхотно момиче, но е перфекционистка, нали, всичко го прави, го изпипва до последния детайл. Но това е характер. Просто има такива хора, които са по-чувствителни. Които са, да, по-чувствителни са такива. И по-трудно смилат това, което се случва. Но мисля, че никога няма да се върне към това, което беше. Още нещо отзад пише на корицата. Има хиляди такива деца и възрастни. Едните постоянно се тъпчат и едва закопчават дрехите си, а другите все са яли, учтиво отказват предложения им бомбон. Повечето от тях не се осъзнават като болни, а близките им усърдно крият истинското им състояние. Защо храненето в днешно време вече не се свежда до естествената ни потребност от храна, а тя
чрез нея изразяваме по някакъв начин себе си, страховете си, автоагресията си, търсенето на любов, запълването на празноти, емоционални имам предвид. Да, защото мисля, че живеем по много изкуствен начин и виждате как връщаме се към толкова естествени неща, като че ли стават някакви чудеса. Всъщност, можем да живеем по много прост начин, но обществото го налага и в някакъв момент се разболяваме. Също родителите, много хора стават рано родители, те самите са незрели. Много е трудно и отговорно да бъдеш наистина родител и трябва да бъдем истински. Когато сме истински и когато живеем в любов, нали, колкото и тривиално да звучи, нещата се получават. То звучи тривиално и звучи лесно, обаче си иска голяма смелост наистина в днешно време да бъдеш такъв какъвто си, без страх, че ще бъдеш отхвърлен, че няма да те приемат. Затова ли сме болни от криене на животите си? Също цитирам вас. Да, мисля, че за това сме болни, живеейки в някакви измислени роли. Но в крайна сметка нещо се случва и нали, нещата тотално се разрушават, за да се създадат отново. Както стана при нас. Нали, години живеехме в този ад. Нали, аз никога не престанах да губя надежда и всеки ден си казвах, нали, че това не може да се случва. Тя беше толкова зле наистина. Дори е имало периоди, когато я слушам дали диша, нали, вече. Обаче си казвах, не, нали, утре ще бъде по-добре. Не знам, просто благодарен съм на духа си, че... Че сте удържали, че не сте се отказали. Защото тя ви се е карала, защото тя била нервна, защото сте виждали как детето ви гасне и въпреки всичко сте запазили силата си и поздравления за това и сте се пребори. Задължително трябва да има един, който да бъде отдален на този човек, за да го спаси. Благодаря ви от името на всички, които имат хранителни разстройства, за това, че сте написали книгата Болестта на пеперудата и за това, че имате смелостта да излезете и да говорите открито за проблемите си и това, през което сте минали. Още повече, че сте и директор на училище, въпреки това имате тази смелост. Да, аз също ви благодаря за тази възможност, защото за тези неща трябва да се говори все повече и повече. И то от хора, като мен, които са го преживели, защото анорексиците, нали, ви казахте дали са лъжци, сигурно никой няма да посмее да разкаже как се е чувствал или ще спести някакви неща. А аз в книгата съм описала много добре поведението на анорексика и книгата е за родителите и за обществото. На последно място за децата. Благодаря още веднъж. Това е, виждате, парадокса на времената, в които живеем. Едни преяждат, други доброволно гладуват. В повечето случаи от липса на любов, внимание и признание.